Първият ни гост, господин Михайлов. Господин Михайлов, добре дошъл. Няма ти очилата, за след като това демонстрираш изключителни бицепси. Приготвя си се за физическа така разправа най-вече. Не, просто се занимавам с спорт от време на време, когато нямам какво да правя. Така трябва. Кажи ми, защо предаде твоите червени съмишленици и отиде да си гледаш кефа и да лентяйстваш в оная къща? Това въобще не беше коректен въпрос, да е, защото в тази къща това най-рейтинговото предание. Мисля, че на чужд терен успях да победя лирически още всякак символа на протестите Пламен, защото видяхме колко е умен, млад, проспериращ 50 лева платен протестиращ, защото той беше от те протестиращи, новите протестиращи, както и Мира. Да, аз имам приятели, които знаят, са били с него и са вземали по 50 кинта. Както и Мира Радева, която беше протежето на Бойко, също като спорихме за политика, те нямаше никакви доводи и винаги приключваше разговора, защото нямаше какво да каже. Защото по принцип тя само гледа от геополитическата страна на въпроса в тази страна. Аз гледам от това как да нахраним бедните хора. Само по тия причини отиде вътре? Да, не, естествено и за пари платиха. Айде ден, така че като говориш за Пламен, за парите, нормално е, не би трябва да почне с парите. Не, аз не отидах вътре в къщата, защото от вашата телевизия ми предложиха хонорар. Естествено, отивам си вземам хонорара едно и второ, тая популярност, която ми даде, после я използвам за моята кауза. Коя е твоята кауза? Моята кауза е никога повече да нямаме диктатура в България, като диктатурата на Борисов, която видяхме през последните 4 години, където имаше политически арести, разбиване на бизнес, монополизиране на наркотиците, на трафика на наркотици. Говориш неща без нито едно от тях. Добре, с Валю Танов, като този запис, как да не е доказано? Валю Танов е покриване на контрабанда, чакай малко. С Валю Танов записа, къде бяха протестиращи тогава, като покривам бившия ни СИК-аджия, министър-председател, защото аз съм ходил пред къщата му, има лепенка СИК. Всички знаем, че е членува в СИК групировката, СИК-аджия, министър-председател. И сега всички изведнъж протестират срещу тези хора, които свалиха СИК-аджията, защото някакви имало там други неща. Чай малко. Демокрацията се гледа крачка по крачка. Нека първо СИК-аджията. Колко гафа трябва да... Махаме сега Орешарски. Кой идва? Ти си умен човек, кажи ми, кой ще дойде? Който каже народа. Кажи ми, не, ти си умен човек, аз ти кажа. Искаш да ти кажа? Казвам ти, който каже народа, аз да ти кажа. Не, аз ще кажа кой ще дойде. Първо президента ще назначи служебен кабинет, който ще е продиктуван от Бойко. Нали? Ще фани веднага полицията, жандармерията, службите и ще подготвят изборите. В изборите ще дадат повече, ще дадат на реформаторския блок Power, ще се карат ушкем с ГЕРБ, за да може хората, които са десни, но мразят ГЕРБ, да фанат реформаторите. И като спечелят във властта, като влезат, ще кажат, ние с левите не може да се комбинираме, ще се комбинират, Бойко ще дойде пак на власт. И ние ще трябва да излезем на улицата с камъните и ще трябва хора да се самозапалват. Така че оставете тези хора да работят. Няма лошо да протестират, ама да протестират срещу дадени неща. Както виждаш, Орешарски като сгреши се поправя, за разлика от Бойко. Бойко колко грешки направи, никой не се поправил и никой нямаше смелост даже да излезе срещу него. Защо ще кълкавиш по въпроса, плаща ли ти някой, за да си един от водачите? Къде съм? Кога? Ще кълкавиш на две места. Къде? Едното е стана за смях в Big Brother. В Big Brother показаха ли какво казах? Не, показаха ли какво казах? Не, кажи какво казах. Какво казах аз? Какво казах? Казах, ще... Подписвам, готов съм. Да, подписвам, готов съм. И след това какво взе да след като пуснаха вече записа, да не мога да върнат назад, казах, ай сега Изурлева да дойде до мене. Що вие като телевизия? Защо първоначално? Аз сега ще го направя вънка. Първо, защо в Бойковата телевизия трябва да направя детектор? Шамар. Второ, аз казвам, но за фана вас... От мен нищо не зависи, човек. От вас зависи. Вие защитавате Бойко. Вие сте с влияние. Вие сте с влияние, аз нямам влияние. Защо това ти бъкъла? Айде тогава ти застане детектор. Айде застане с мен двамата. Искаш ли сега? Айде, добре, дали си взел пари от Бойко и аз ще кажам дали съм взел пари за протест, за да съм на контрапротеста. Айде. Готов ли си? Готов си. Айде. Имаме го. Двамата обаче заставаме. Добре, дали ти си продал нещо на Бойко или на хора около Бойко? Или си взел пари от там и си влиян? Всичко съм... Добре. В канал 3. Всичко по договори. Както съм взел пари от БСП, от Станишев, от Ян Янев. По договори за издъчване на рекламни материали. Не казвай по договори. Аз по договори съм пял на времето за БСП, за СДС. Не, си казвам, сега без договори взел ли си пари? Без договори съм взел от никой пари. За моята позиция. Кажи. Никога не съм взел. Остави за позиция. За контрапротестите. На контрапротестите съм взел една стинка, да мои разноски хора, човек. Ти мислиш ли, че трябва да взема пари от някой, за да съм на контра на човек, който ще ме вкара в затвора?
Той искаше да ме вкара в затвора. Кажи го обратното. Какво искаш да направя, човек? Той иска да ме вкара в затвора. Той иска да ме вкара в затвора и аз ще се бия с него до дупка. Не, какво искаш да кажеш, че е толкова божествен? Бойко, кой? Бойко си отиде... Той не си отишъл! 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 Той държи цялата местна власт още. Той в момента плаща на всички протестиращи да съборят тази власт. Не дай се прави на 2,5 човек. Не бе, докажи, аз ще ти кажа едно нещо, което го говориш да го докажеш. Добре, как да възваря Танов? Записа какво означава? Покриване на контрабанда. Нали, пасвено протестираш, Ваньо Танов не е протестираш. Не бе, аз съм на контрапротеста, бе. Да бе, именно. Аз защитавам Орешарски, защото Орешарски е много по-малкото зло от голямото зло. Ти между две злини, кое избираш? Голямото зло ли? Избирам нещо трето. Ама кое е то третото? Аре бе, ти си умен човек, кажи кое е третото. Аре, дай ме едно трето. Тази държава няма трето. Няма трето. Кое е третото? Има трето. Дай ми едно трето. Дай ми го. Има трето, защото... Дай ми го, ей тук, не дай ми казвай, че има. Кажи ми кое е третото. Ти не можеш да отговориш на тезата си. Ми кажи, кое е третото? Какво имаш ти, кое е трето? Кой човек ще е следващия? Да, кой ще е водач е следващия? Мъж бе. Кой? Мъж. Някой мъж. Кой? Ама някой мъж имагинерен. Дядо Коледа ли? Дядо Турбалан ли? Добре, кой е дядо Турбалан, дядо Коледа с кацата? Дай ми го. Дай ми го името. Дай ми го. Дай ми името. Името! Дай ми името! Не е въпрос, аз да го посоча. Кой Асенов ли къв беше това там протестиращия? Не бе, Асенов. Генов. Той ли ще? Той ли ще? Розовата боя. Направи глупости. Той ли ще е водача? Или пък на Костов протежето. Костов, дето е от БКП наследник. Или Бойко Борисов, дето е на БКП наследник. Те комунисти ли искаш? Кои комунисти искаш да управлява? Най-нормалното е ти като бонтар. Аз съм бунтар, затова трябва да се завърши битката. Искам Бойко да влезе в затвора, после ще правим другите неща. Стъпка по стъпка. Кажи, вярно ли си казал тая гениална мисъл? Веднага избори, при положение, че Бойко влезе в затвора и премиер се махне. Няма проблем. Да, веднага влезе в затвора той и президента да не е негов човек, да може да имаме сигурност, че те няма да дойдат на власт. Няма проблем. Ще има избори. И знаеш какво ще стане? Знаеш какво ще дойде? Не, напротив, ти си пътен. Ти си пътен. Защото, я ми кажи, защо защитаваш да падне Орешарски? Защото и ти само малумен не знае, че няма да дойде Бойко. Безгръбначен и безпринципен. Ето затова... Ама той е по-добре да си безгръбначен в дадени моменти, отколкото да си като Бойко само за себе си да крадеш. И да оставиш цялата държава. Болна фиксация върху Бойко. Не, болна фиксация, брато. Бойко е в опозиция. Добре, я ми кажи. Бойко е в опозиция. От какво зависи от него сега? Пада Орешарски. Президентът е в неговите ръце. Какво зависи? Президентът е в ръцете на Бойко. Пада Орешарски, президентът назначава кабинет. Ти искаш да имаш премиер, който излиза от задните входове. Това ли искаш ти? Не, ти какъв искаш като оня да се самозапалват 9 човека. Това ли искаш ти? Да се избиват децата. Чакай, ти искаш да има смърт, да има глад или човек, който е умерен и иска тази държава да се оправи. И като му скъси народа, да слуша народа. Кой е умерен? Махнаха ли Певски? Махнаха ли Певски? На втория ден махнаха ли Певски? Защо го махнаха? Защото се съобразяват с народа. Защото се съобразяват с народа. Защото се съобразяват с народа. Съобразяват се с всичко, което искат. 1000 глупости. И кои глупости? Сравнява с Бойко и това глупости ли са? Онзи, където сикаджията след 4 часа го махна заместник министър, висаджията обаче, добър висаджията областен управител на София окръг. Добре, 4 години сикаджия премиер, какво да кажа? На 4 години сикаджия премиер. На 4 години сикаджия. 4 години сикаджия премиер. 4 години сикаджия премиер. 4 години сикаджия премиер. Бойко е идиот, кретен, всичко. Сега, вкарайте го в затвора, ще застана срещу тях. Вкарайте го в затвора, ще застана срещу тях. Докато той не е в затвора, няма да застана срещу тях. Защото и малките деца знаят, че паднали Орешарски идва Бойко, няма друга опция. Бойко има ресурси, има пари, има всичко. Няма как да стане сега. Що говорим глупости? Кажи ми за студентите. Айде да видя сега какво ще избълваш за студентите. За студентите, какво да избълвам? Защо кажеш, че ще избълвам? Познали се с ситуацията с студентите? Беше казал, че ще наспа, като излезе от къща, ще... И каква е ситуация? Сенчо, пак там е помогнал да организират пиарите на Прокопиев и на президента, са измислили поредния опит да дестабилизират страната. Студентите имат право да протестират тези дечица. Едно доказателство. Добре, да кажем, добре, ти имаш ли доказателство, че Орешарски е си какво си? Имам. Какви доказателства? Ето го, сикаджията, зам вътрешен министър лож. Не бе, чакай малко бе. Бойко сикаджия, премиера сикаджия. Орешарски назначи сикаджия заместник външен министър. Чакай бе, къде беше тогава 4 години като Бойко беше сикаджия? Къде бяха те студенти? Студентите като Бойко, премиера беше сикаджия. Къде бяха те студенти бе? Къде бяха те смълчаци бе?
Няма да направите на луд. Къде сте тези смели хора? Защо ви нямаше на улицата? Защо? Ти си болен, заболял Не бе, човек. Чакай да го вкараме в затвора и ще виж дали съм болен. Питам те Защо да го студенти вкараме сега. в затвора? Като е направил да лавери да го вкарат, бе, що не го вкарат? Твоя Цветлин Йовчев, що не го? Сега си го чуеш по-късно. Ще го чуеш. Ще го чуеш какво говори. И как го питам, как става за смях, как се вкарат така, как ГДБОП нищо не прави. Как очевидно, че ГДБОП и полицайите са вътре в далаверата. Защото протестите спират цялата им работа да спрат Бойко. Бойко, ти спомняш си като първият ден на протеста? Бойко какво каза? Хубаво, че имаше протест, иначе щях да съм днеска в затвора и да бъда убит вътре. Това го си го спомняш ли? Каза го в парламента. Какво искаш повече като доказателство? Той си го знае това нещо. Че ако нямаше протестите, спасяваха единствено Бойко. Бабе, ти си болен на темата, Бойко. Питам те за студентите. Аз ти казвам, че Бойко беше най-голямото зло на тази държава, още не сме се излекували. Нека да се излекуваме от това. Стъпка по стъпка. Как да стане? Сега има окупация. Кажи ми ти, как оценяваш? Те студенти не са си платили един ток до сега в живота си, искат оставка. Колко студента първо? 70 човека в един университет, 50 в другия. Чакай да сметнем около 1000 човека. България каква демокрация е парламентарна? Как се ръководи държавата чрез парламент? Парламента кога се избира? На 4 години. След 4 години да отидат да гласуват. До тогава нека да протестират. Но България е парламентарна демокрация и аз ще се боря тази демокрация да се я има и няма да позволим на няколко човека да кажем с 10 000 лева да купят едни студенти. С 10 000 лева. Защо не ръсиш някакви неща? Ако ги докажеш, ще ти кажа аферим, бе, човече. Ама човек, аз не знам тези неща, защото всички ги говорят на улицата, че ги плащат. Ама по същата логика говорите за мен. Еми добре, докажи го, бе. Аре, защо ти говориш за мен, че съм платен? Аз не мога да говоря за теб, че си платен. Така ли? Значи, защото твоето мнение е по-важно от моето. Който дава право на теб да мислиш, че аз съм се излагал, като ти се излагаш по същата логика. Добре, аз приемам, че се излагам. Само, че ти се излагаш, когато подписваш декларация. Аз казах, чакам! Аз ги чаках! Аз не съм казал, че няма да дам! Аз допускам как ще дам! Почва да изсунуваш, искаш трети, пети. Ама аз чаках, бе! Не, бе, аз чаках, бе! Ти се излагаш в момента! Защото ти защитаваш на страната на злото и на несправедливостта! Не, бе, аз чаках! Аз казах, ще стоят тук! Аз им казах, даже не знам да се го заче. Легнах се на капето, викам, чакам, ще дам, чакам, тук чакам ви да дойде или Зорева, или Нико Топарев да отговорят на въпроса ми. Вземали ли са пари от Бойко? Отговориха ти писмено. Ма те не отговориха, те казаха писмено, не сме вземали. И аз писмено. Чакай, дай ми химикалата, напиша, че не съм вземал. По същата логика. На тяхния отговор, аз ще дам моят отговор. Аз ще напиша, не съм вземал и ще се разпиша. Но ако искаш реципрочност и справедливост, ако искаш реципрочност... Ама аз застанах и ги чаках, бе, човек. Ти си подписал декларация, че заставаш на детектора и заставаш. Ама аз застанах! Аз застанах! Те не дойдоха! И никакви условия не беше поставил. Ема защо трябва да поставя? Защото се усети, че може да те изгафиш. Не, сега ще го направя пак. Окей, ще го направя само да ти кажа относно детектора на лъжата. Флоров ме караше аз да застана заради времената ми кола. Аз казах, заставам при определени условия, условието от което е веднага резултата. Само за да знаеш. Само да знаеш. Какво пише сега там? Там на полиграфа. Шамар на полиграфа. Ето, това не дараха те, аз си го давам същото. Когато те поискат от мене нещо да застана на детектора, трябва да са готови... Не съм взел пари за контрпротеста в подкрепа на Орешарски. Да, когато те застанат на същата реципрочност като при мен, тогава ще говорим. Няма да се правите на 2,5. Когато искат от мен детектор на лъжата, ще застанат и те да кажат, защото аз имам същите съмнения. Аз винаги съм казвал, че Нова телевизия е гербаджийска телевизия. Как си обясняваш ти, вожди червени, че те каня? Аз не съм червен вожд. Че те каня 20 минути да плюеш спокойно, може да плюеш Бойко, който бил собствен всичко. Как си го обясняваш? Защото имаш остър език и мислите, че в момента ще ме преебете, пък в момента не ми се получава номера. Защото всички мислят, че ти имаш остър език и ще можеш да ме изкара тук платен, защото ти през цялото време само това говориш, меняш на хората, че съм платен. А пък аз трябва да кажа, че вие сте платени. Вие сте гербаджийската телевизия. Добре, нека да застанат тези хора на детектора. Аз ще го организирам този път, не те. Аз ще го организирам, защото аз на Нова телевизия как да имам вяра, като в Нова телевизия работи Колезич, бе. Колезич работи в Нова телевизия. Кеворкиян работи в Нова телевизия. Как да повярвам на тази телевизия? Това са най-продажните журналисти. Защо да не работи? Те са очевадно гербаджийски журналисти. Ти сам ми говориш глупости 2,5. Правиш се на луд, сериозно. Не ми кажеш, че аз съм продажен. Еми, не знам, за теб поне имам добро мнение. Искрено се надявам да не си такъв. Но ти ме нападаш и почвам леко да ме... Нападате, защото ти се държиш като малко... Чакай, аз политик ли съм първо? Последни изречения имаме 20 секунди като... Аз не съм политик.
Аз съм тъп рапър. Вие сте телевизия, вие сте отговорни пред народа. Аз не съм отговорен пред нищо. Разбираш, аз нямам отговорност, защото аз съм никой. Вие сте някой. Аз съм мъж и съм... Не, ти се излагаш. Ти се излагаш. Аз го подписах и седях, не дай ми криви думите, човек. Ти се излагаш, защото аз седях и чаках. Вие от Нова телевизия не дойдохте заедно с мене. Вие се изложихте. Добре. Айде. Мишо. Айде.